Запиял се с другарите у кафаната. Ново, изпяле ново, значи ново, ново. И явува се дома на мобилниот. Керче, шо правите, бе? Те тато у кафаничката. Слушай, Керче, вика. Как се върне дома тато, у дневната да ме чекат 2-3 филма от DVD-текичката? Има си DVD-текичка, обусило. Да си изгледа тате 2-3 филма пред да заспи. Арно ли, Керче? Арно, тате. Враке се ицката дома, спият сите, жената спие, два сина, две керки, сите спият. Седнува от дневната и гледа на масата стварно, 30 денца, филмчиня, отворила едно пиво от фрижидера, запалила един джойнт. Пуща го първия филм, Шузмаевом гнездо, Брус Ли. Гледал го тази ицката пред 25 години у кино Балкан Струмиц. Филм, е. Ваде го първия филм, турува го вторио филм. Вторио филм, да не се верува. Църтан филм, рибички пливат, миват. Немо, мемо, тражат го. Ицка да ги шувам, бе, заебават ли ми убива? Наци цасаш едно пиво, завършил джойнто и пуща го третио филм. Е, третио филм, другарче, Малена с Моника Белучи. Другарче, най-убавата путка на целия свет. Сута жена, другарче. Се има на нея сите перформанси. Ицката изгледал го филма до крайта. И залюбил се право Моника Белучи. Не яде, не пие, не спие. Седе дома, друарите го терат. 2-3 недели нема го. Ицка, дека си бе? Оставите ме, дека си бе, дойде у кафаната, че го. Навага се у кафаната и вика, дека си бе ти, другаре, шо работа с тебе, нема тебе. Вика, оставите ме, залюбен съм. Канете срам, бе, говедо, не едно, две, два сина, две кирки, златна жена дома е залюбен бил тая. У кого си залюбен? Ой, у Моника Белучи. Нормален ли си ти? Иска да вика, другарче, абе еднаш да го изпоизнабутам и да умрам. Кой е да го изпоизнабуташ на Моника Белучи, бе, нормален ли си ти? Знаеш ли ти първо и първо иска колко пари ти трябва да го изпоизнабуташ на Моника Белучи? Он вика, шо има връзка, бе, ке работам, бе? Абе, ке работам цял ден на нивата, ке работам. Ако не стига, ке работам и на комшията ни, абе цяло село ке го работам само да соберам паричка, да ловам да го изпоизнабутам и да умрам. И така било. Ицката работил цел ден на нивата, не стигнал от пари, първотил на комшийските ниви, първотил от цело босилово на нивите, па фанал, ангелци, па едно кучево, па ново село, па смоларе, па... 38 села работил ицката, ей! 24 сата на ден, вика, ке насоберам паричка, ке одам, ке го изпоизнабутам и ке умрам. Завършил, насобрал паричка, оде у менячницата на пазара, у Струмица, променил и се по 500 евро, другарче. Ставил ги у една жъта кеса от Тинекс, кеста на рамото, авиона и за Рим. Научил дека живее Моника Белучи. Дзвенг-дзвенг! Отвара Моничето една пенюарка виолетова. От жъти цветови апликациички толкова. Добър ден, добър ден. Моничо, вика, аз съм Мицката. Чартер съм. Нямам много време. Дойдох да ти го изпоизнабутам и да умре. Моничето го гледа. Моничето вика, иска. Не знам, брат, не се ми е легендата. Може ли да влезам, вика, иска? Може, може се внале от дневната. Седат, гледат се, искат вика, ей, Моничето, другарче, забравих. Вади га кесата жъта от Тинекс на масата, се е по 500 евро не са наредени. Турува го на масата и вика, те, Моничи, ово е за тебе.
6 месеца работихме сите ние. Преброй, ако не бива да се върнем на доработуване. Отварам оничето кеста жата от Инекс, клея се по 500 евреен стругарче. И вика му на иската наша. Добро. Он вика, ма, Мониче, чартер съм. Оно вика, може, първо, ке одеш, вика, Моничето, от тай кьоша тамо, с нощи от тоя саксичката от филодендрона и стори ми се земичка, да го собереш земичката. Иската вика, Моничето, шо работи се, измикар ли ке видам? Те преброй парите, ако не бива да се върнам, имам ниви за работение още. Не, не, вика, оно, ако ме сакаш, добро, Ицката оде у кьошо, насобрал се усивач от това земичката, вракя се от дневната на маста и вика, сега шо правяме? Оно вика, сега къде ще тай други от кьош? И вика Ицката, и ке се изпусти. Е, Моничето, шо с тия вулгарни мабеци са? Те преброй парите, не, не, вика, оно, ако ме сакаш, отишъл Ицката у кьошо, изпусти едно големо бабо, квалитетно босилачко го. Изрешал се, враки се от нея на маста и вика, молиш, що правиме сега? Она вика, е сега ке се върнеш у кьошо и ке изедеш гомна. Е, Мониче, шо с тия ма пети сега? Не, не, вика она, ако ме сакаш, така ке биде. Отшел Ицката, издел гомна. Враки си от нея на маста и вика, шо правиме сега? Чартер съм, шо? А Моничето му вика, е, са може да ми имаш. И другарче вика, а нас облечела това пенюарката виолетово с жълти цветови апликацички. Паднала вика тая на земята, е пата е беш най-убавата путка на свето. Седнала вика на това сатенски окревет, усвилени чершафи вика. Прекръстила нозите и вика му лицката наша. Е, сега можеш да ме имаш. Ицката наш стоя, загледая, спущил панталоните, извадил го пътлако и тръгнува на кай Моничето. Тръгнува! Моничето се обърнало, натратило се, тръгнал на кай Моничето и тамън да го изтне изнабута на Моничето. Некой го удара по главата 3 пати. Ба! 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 Буде се Ицката! И жена му вика, стануй бе, путка ти майчи на нивата, не си га пипнал 6 месеца, деца мама, нема хлеб да едат, кармин не съм купила от нова година, ебата еш! А Ицката и вика, путка ти майчина, саме будеш, дека беше к***а, да ви ядех! Чао, народ!